Аз съм Таня Апостолова. Тук на нашата витрина ще видите неща от три момичета, които работим тук. Албена Иванова е нашата авторка, която се занимава с изработката на бижуто от естествени материали. Семена, бобчета, леща, различни интересни обици. Аз се занимавам с изработката на бижуто от естествени камъни и кристали, гривни шамбала, тибетски гривни шамбала и работя обици от полимерна глина. И изработих моята колежка Маргарита Петрова. Лично е от природата понякога, спонтанно и повечето неща. Истината е, че нищо не става на сила, когато няма вдъхновение, нищо не се получава. Че се харесват и хората все повече и повече се ориентират към ръчно изработените продукти. Оценяват това, че във всяко едно нещо е вложено от душата на Твореца. И оценяват неговата стойност вече. Мисля, че това да се разбира все повече. Като за начало, може би, нямаме много голямо поле за изява. Това е един от малкото базари, на които аз лично поне съм присъствала и за мен това е един голям опит в момента. Ценното. Ами свободата. Свободата да направиш това, което искаш, това, което на теб ти харесва и удоволствието, когато се вижда в очите, когато хората го харесват това нещо. С идеята за производство на сапуни, свещи с натурални съставки, с натурални аромати. Процеса на развитие на фирмата, създаваме магазин, развиваме бизнеса, занимаваме се изцяло с ароматерапия, внасяме различни видове масла, базови, етерични. И така се наложихме на пазара. В момента сме тук в това приятно изложение и очакваме да дойдат различни клиенти и да им покажем нашите си. Повече възприемат натуралните продукти, естествените продукти на пазара, културата вече се променя и пазара се отваря за такива видове продукти. Представяме продукти от минерала зиолит, родопския камък, полезен минерал поливащ, различни варианти за употреба. Камъчетата ионизират водата по естествен начин. Всеки може да ги употребява в продължение на 3 месеца. Водата е с цел профилактика. Минерала на прах, което е в тази опаковка долу, се пие от хора, които нямат време да чакат действието на водата. Примерно остри гастрити, язви, колити, диабетно болни, онкоболни след химо- и лъчетерапия. Понеже освен детоксикатор, минерал е и антирадиан, улавя и радиоактивни частици и елементи. А пудричката, която е в тази опаковка, е същия минерал, но е за външна употреба. Много силен антисептик. Ускорява зарастване на повърхностни рани, без значение дали са от порязване, от охлузване, изгаряне. Много успешно се повлияват себорея, псориазис, акне. Дерматолози го наблюдават за деховитални рани, рани при диабетно болни, които също много трудно зарастват. А в случая това е козметична водичка, която е обработена с минерала зиолит за външна употреба. Освен че хидратира добре кожата, много благотворно се повлияват леки дерматологични проблеми, херпеси, гъбички, пърхот, но не се подсушава. Оставя се сама да попие водата. Казвам се Мариана Сиракова, занимавам се с тази дейност повече като хоби. От просперо. Самото хоби, нали, ми доставя удоволствие, нали, на начина да релаксирам също така. Най-вече начина на реализиране на нещата, понеже българският народ доста обедня и малко трудно моите неща са не могат да се предлагат на масовата публика, нали? Те са за малко по-ограничен кръг от хора и това най-вече. От природата, от хората, от всички странни неща, които са доста артистичен народ, оценяват, харесват, правят и всичко това
внася много красота в живота ни. Дава богата душевност, дава топлина, дава уют, дава много красота, която топли сърцето. Харесва ми.